Та, искам да поразкажа малко за Софтуерния университет. Аз се казвам Светлин Наков, занимавам се с образование така, последните 10 години по-активно и съм така много създател на няколко фирми, академии и какви ли не такива учебни центрове с една единчка основна идея да образовам софтуерни инженери, защото образованието в тая посока като че ли не е достатъчно. Сега хубаво-лошо, много мнения има по въпроса, със сигурност не е достатъчно, защото се търсят, като отворите един сайт за работа, ще видите, че се търсят предимно софтуерни инженери. Нали, незаети места има по официалните данни тук на нашата асоциацията на софтуерните фирми, около 22 000 софтуерни инженери не достигали, сега и да е преувеличено и 5 000 да са, пак е много свободни работни места, които не могат да се вземат, високо платени, перспективни, т.н. В Европа бяха обявили 900 000 недостиг на такива инженери софтуерни и всеки ден се търсят и търсят и търсят и в същото време, нали, практическата разработка на софтуер, че ли не са така, ни се обръща достатъчно внимание по, не знам, училища, традиционни университети и така нататък. И ние решихме да създадем софтуерен университет. Това е така резултат от дългогодишна еволюция, защото правихме курсове, водихме, обучавахме хората, обаче хората си искат дипломата. И затова трябваше в един момент да добавим и дипломата, която не е основното, не е същественото, но, нали, мама и тати пращат детето да учи и да се върне инженер. Да пише инж, да има диплома. Та, в крайна сметка ни предлагаме качествено образование, което не означава, че е лесно. Трудно е и затова е качествено. И в крайна сметка добивате професия, истинска, така каквато се търси на пазара на труда и работа в софтуерната индустрия. Амбицията ни е за хиляди млади хора, даже бих казал за десетки хиляди, а за момент, в момента имаме 3000 човека, които се записаха да учат при нас, но ще го увеличим този брой. Сега, нали, при старта с хората са, някои се страхуват, други искат да чуят как е там, чакат дебнат, освен това сега, нали, първия ни приема, април месец малко е в такова нетрадиционно време. Та, какво даваме ни? Практика и реален опит. Тоест, учим хората да правят софтуер. В смисъл, ако трябва да направиш уеб приложение, просто го правиш. Правиш го 10 пъти. 10 пъти правиш приложение, като, да кажем, Facebook, само че по-мъничко. В крайна сметка се научаваш. Основната ни концепция образователна е учене чрез правене. Правене, правене, правене. Тоест, ако трябва да се научиш да кажеш ски, с гледане на олимпийски игри не става. Да, можеш да видиш някакви техники, че например се понакланят малко по завоите, но докато не седнеш, не стъпиш на ските и не отивиш на планината, на писата не става, пък и там не става с малко. Сега някои бяха казали, че за да станеш добър в нещо, трябва ли 10 000 часа практика. При нас в софтуерния университет е предвидено около 3000 часа първата година да прекарате. Значи сметнете ги едни 300-350 дни в годината по 8-10 часа, там някъде отива, 3000 часа. Останалите, за да станете истински добри, ще добият се след 3-4-5 години практика и тогава вече наистина ще станете добри и наистина ще почнете да вземате по 3-4-5 хиляди заплата. Както вземат добрите софтуерни инженери, не говоря начинаещи. Начинаещите, които излизат от нашия университет, взимат 1200-1500 лева, чисто. В крайна сметка ние даваме реална рецепта, добро образование и добра рецепта за влизане в нормалния професионален живот. Истинско развитие, включително и за най-добрите стажове в Silicon Valley. Например, една от компаниите е доста известна, Facebook, където ще ходят наши хора на стажове, трябва да са добри. Та, да ви поразкажа малко. Обучението е по нива, това е нещо като семестри. 6 нива имаме по 4 месеца, без почивка за 2 години.
Какво значи без почивка? Това означава, че няма разстояние между семестрите, няма лятни ваканции и така нататък. Причината за това е най-вече, че технологиите много бързо се развиват и ако учим на бавен ход, докато да научим и те ще сменят. Просто е така. Преди 2 години никой не вземаше на сериозно, нали, JavaScript за сървърно програмиране. В момента някакви огромни компании го правят. Пишат на Node.js. Не знам дали някой е чувал. Ето това е едно от нещата, които ще учим в софтуерния университет. Само пример, че давам. Първата година е по-задълбоченото, по-сериозното. Втората година е допълнително специализиране в различни курсове, където най-вече имате възможност за повече избор. И третата година и евентуално четвъртата може да продължите опционално, ако искате, в университет, който го има от години, с или без нас, който ви издава истинска диплома. Тоест, ние сме фирма. Ние не сме висше училище по закона за висшето образование, ние сме ООД, което ви дава обучението, но имаме договори с университети, които имат цялата акредитация, изпълнили с всичките държавни норми и изисквания и т.н., за да ви дадат диплома и те го правят от години. Тоест и ние ги комбинираме тия неща. Те признават нашите изпити и реално учите много по-малко излишни или даже ни се стараем да не са излишни неща, а да са неща, които са яки полезни. Например, в MTN колежа, с който работим, колеж по маркетинг и търговия, там се обучават по предприемачество. Например, как работи една фирма, как работи маркетинга, как работи управлението на персонала, как работи счетоводството на една фирма, как, нали, такива неща човек, ако иска да се направи фирма, да може да влезе в част. Та, около 25 курса човек взима за тия няколко години и може да учи на по няколко варианта. Основния съществения препоръчителния вариант е, разбира се, присъствената форма, а всичко останало е човек, ако няма никакъв друг начин. Тоест, аз не препоръчвам онлайн, защото статистиката е, че 3% от онлайн записаните завършват. Те, че може самия си направи сметка. Не си ли там да си с хората, които около тебе решават същите задачи, като се обърнеш надясно да можеш да питаш някой, нали, вкъщи да си учиш самичът, гледайки видеа, не е невъзможно, но просто не се получава. Всъщност онлайн хората при нас не завършват, защото те обикновено работят нещо друго и не отделят достатъчно време. За да станеш софтуерен инженер е трудно, влизат и отнема наистина много време. Това е професия, която изисква голямо количество знания, умения, огромно количество. И затова има толкова свободни работни места. Например, вижте аз как съм разсъждал. Направих си сметката колко ресторанта има в България. Със сигурност много повече от софтуерните фирми. И там работят по няколко готвачи. Нали така? Значи готвачите са в порядъци, ако не стотици, най-малкото десетки пъти повече от програмисти. И въпреки това обяви за готвачи няма. Като отворите един сайт за работа, нали така? Значи какво излиза? Или тая професия е просто по-лесна, т.е. да станеш готвач отнема по-малко усилия, или нещо друго. Най-вероятно да станеш програмист просто е по-трудно. И затова няма толкова, и затова има толкова голямо търсене, защото програмисти като бройка се търсят по-малко, но като предлагане няма. Защо? Защото сега отиваш в кухнята, поработваш малко с без образование, ще се научиш там да белиш картофи, да правиш салата, нали? И долу-горе, след половин година, гледайки как прави готвача, големия майстора, ще понаучиш. С програмирането не става така. В смисъл, няма кой да вземе без да можеш да мислиш, без да можеш да пишеш код, без да знаеш технологии, без да знаеш прием база данни, пък web, пък мобилни, пък не знам си какво. Ние сме сметнали, че абсолютно минималният срок, за който можеш да имаш добра основа, е около 1 година, но това е абсолютно минимален такъв срок, с който ви ставате готови за работа. 1 година, обаче, имайте предвид по 10-12 часа на ден, сега някой ако сваща по-бързо, може и по-малко, или някой ако не почва от нулата,
Вие сега сте все пак хора на Олимпиада, нали? При вас ще стане сигурно по-бързо. Нормално, нали? Вие знаете какво е форцикъл, сигурен съм. А ние приемаме в университета и хора, които не знаят тая дума, този термин форцикъл. И такива започват, и такива завършват и успяват да станат добри професионалисти. Така че, казвам го условно, че се учи първата година много здраво. Много здраво означава, че правите 7-8 по-големи проекта от сорта на да се направиш тетрис. Примерно. Това не е много голям проект, но да кажем, че начинаеш, може да му отнеме няколко дни, така напреднал, може и за една вечер да го напише. Да се върнем на плановете. Присъственото обучение е якото същественото, където идвате 2-3 до 4 пъти седмично по 4 часа в учебната зала и имате много домашни, много упражнения, много практически проекти в екип. Ние разделяме хората на екипи и им даваме задача. Например, направете игра, да кажем. Или, например, направете уеб-приложение, подобно на Twitter, примерно. Кое трябва да е? База данни, пък уеб сервер, пък динамична част, пък дизайн, пък фронтенд част, пък и така нататък. Което си е работа сериозна. Освен това се работи в екип с съвременни инструменти за тая работа. GitHub Pro ползваме като най-така водещо. И долу-горе това е практическата част. Упражнения, домашни и проекти. Останалото е лекция, както в момента. Някой ви говори, но това е малката част от вашето образование. Разбира се, ние се стараем да имаме компетентни, подготвени лектори, хора, които наистина работят това, което преподават, които са добри и които имат и дар слов. Тоест, да не възприспиват. Освен това, може да се запишете и като наблюдател във всички наши курсове, което е безплатно. Значи, видеята се качват в Google, в YouTube имам предвид, услугата на Google, може да се гледат безплатно, всички там домашни проекти и подобни също, имате и достъп до един форум, на който отговаряме на всички въпроси или поне се стараем, което е безценен ресурс просто. Такова нещо, вероятно до момента не сте попадали на такова място. Като част от оценяването на хората пък е доколко отговарят на въпроси на колегите си и всъщност по-знаещите измежду вас отговарят на по-незнаещите или по-неопитните измежду вас. Така сме организирали нещата. Имаме точкова система на Алготина, където част от оценката ти идва от изпита, част от оценката ти е от домашната, част от оценката ти е от достъпа. Отиваш си, цъкаш си картата, отчита се, че си бил в час. То не е с карта, ами си ни малки чипчета, RFID-та и така нататък. Какво ще учим? Ами, смесица между фундаментални знания и съвременни технологии. Това е за мен правилното нещо, в което един университет по принцип трябва да учи. Той трябва да научи хората да мислят, трябва да научи на фундаменталните знания. И тук сме, деца вика, на една страница и с технически университети, и с там всичките традиционни университети. Оттам нататък почваме да се раздалечаваме, защото за бизнеса, за реалността, за реалния живот, за практиката е важно какво можеш, а не теории. В традиционните университети обикновено практиката липсва или е изостанала от съвременния свят, нали смисъл. Понякога и преподавателите са застаряващи, понякога са и откровено незнаещи и неможещи. Има изключения, има много добри, дори и държавните университети, така че второто ни разминаване е какво означава фундаментални знания. Според някои там от старата школа, фундаменталните знания, това е диференциални уравнения за твърдостта на бетона и така нататък. И точно това ще учите, ако отидете в технически университет или в МИ. Ако не вярвате, намерете някой ваш познат, който учи там, да ви разкаже как се правят протоколи и се смята твърдостта на бетона специално с компютърни системи и технологии в технически университет. Така е. И как се учи какво беше? Visual C++, което беше актуално от 97 година. Мисля, че Паскала най-накрая го махнаха, но не съм много. Не насякъде. Както де, за
Един софтуерен инженер, фундаменталните знания са да се научи първо да програмира. Второ, да се научи да програмира добре. Трето, да се научи на качествен код и на качествено програмиране, на тест-driven development, на unit testing, да научи парадигмите на обектно-ориентираното програмиране, на функционалното програмиране, на процедурното програмиране много преди това, да се научи на структури от данни, на алгоритми, да се развие мисленето, да се научи да търси в Google, да се научи да... Да, това много хора си мислят, че могат, но не е така. Да се научат да учат. Това е за мен фундаменталното знание или умение или какво е. Като ти дадат задача, да можеш да я направиш. Като ти дадат проект, да можеш да го направиш. Да се научиш да правиш нещата. Това е фундаменталното знание. И отделно ти трябва да имаш познания по база данни, както старите релационни, така и по-новите вече клауд-базирани, нерелационни, документни бази и още много други видове има. Да се научиш на мобилни технологии, като парадигми, на софтуерно инженерство, като процесна разработка, на работа в екип, на ето тия неща. Това са фундаменталните знания за нашата професия. Тук не залитаме в наука, тук не залитаме в computer science. Аз говоря за практическо софтуерно инженерство или това, което се търси на пазара на труда. Защото в обявите за работа търсят програмисти, не търсят математици. Така е. Сега, математиката много спорно. Тук всички ще скочат, ако кажа, че не я харесвам. Казвам ви, не я харесвам. Така е. Не я харесвам във вида, в който ни я пробутват. Решавай тук едни уравнения. Прави тук някакви... Доказвай тук някакви теореми. За какво са ти? Защото с тази теорема ще докажем още две. Математиката може да се направи смислено, може да се направи да се прилага, да се пишат алгоритми върху нея и ние до някъде учим математика. Ценното в математиката е математическото мислене. Да се научиш да мислиш логически, да решаваш задачи. Проблем солвай. Това е основното умение. Така че ние нямаме излишни математики, в смисъл не учим диференциални уравнения първа, втора и трета част. Не учим теория на непрекъснатите среди и на не знам си какви флуидни процеси, защото за един софтуерен инженер не са необходими. Аз не твърдя, че това са глупости, просто не са от нашата професия. Те са от някакви други професии. Който иска да работи други професии, да се отиде в друг университет и там, ако е добър в университета и ако има къл в главата, може да стане много, много добър инженер. Може да работи в НАСА един ден. Но програмистите не е нужно да знаят диференциални уравнения и да смятат интеграли. Това е факт. И всеки един кадърен програмист вероятно ще го потвърди. Има някакви изключения. Нали? Сега ти ако правиш алгоритми за пренавиване на електромотори, може би ще трябва и да смяташ и с математика. Нали? Но това са изключения. Ако отворите пак един сайт за работа, 99% от обявите за работа не изискват математики и теоретични предмети. Изискват можени. Всички фирми искат да можеш да мислиш, всички фирми искат умения за работа с екип. И като ви питат на интервюто, ви можете ли да работите в екип, и ти ви кажат, да. А ти от къде знаете? Пробвали сте някой? Не, аз съм сигурен, че се справя. Нали? А при нас просто минаваш едни 20 практически проекта в 20 различни отбора от 5 човека, които не ги познаваш началото, след това сте приятели, защото сте прекарали някакви нощи заедно, дебъгвайки кода и чупейки си един на друг кода чрез... Ще работи там с GitHub и други source control системи и наистина ще имате практика, практически опит и знание, точно това, което фирмите търсят. И фирмите много добре знаят вече, те се обаждат всеки ден да търсят хора. Тоест, нещо много готино е, че ние поемаме ангажимент да ви търсим работа. Ангажимент да ви намерим работа не може да поемем, защото ако един човек не иска да работи, нали, аз не мога да намеря работа. Ако един човек има неадекватни претенции, пак не мога да намеря работа. Той може да иска да работи за 15 000 лева на месец. Еми, няма да му намерим работа. Но ви поемаме ангажимент да ви търсим работа. Ако желаете. Ако не желаете, няма. Включително и
стажове в фирми като Facebook и други от Силициевата долина, знаете, там, където се случват технологиите и се измислят. Като учебен план, какво сме предвидили през годините? Първата година, каза вече основно, тя изисква цялото ви време. Забравете да работите, ако сте на нормалното разпределение на времето, в смисъл присъствено. Абе, няма как да съчетавате ученето при нас с други занимания. Такива времеотнемащи. Защо? Ами защото домашните проекти са толкова много и толкова сериозни, че или ги правите и ви отнема много време, просто няма как да стане кратко, или просто не завършвате. Какво става, когато някой го скъсаме, грубо казвам, на изпитите или просто не успее да се вземе? Ами повтаря нивото. Ние имаме 4 нива, 3 нива на година. Имаме и 3 приема на година. Тоест, можеш да започнеш април, може да започнеш септември, може да започнеш януари. И ако искаш да, ако не можеш да си вземеш изпитите с тая скорост, с която ние напредваме, просто добавяш още 4 месеца, взимаш си изпитите и продължаваш със следващия випуск. Все едно, тук сега в училище няма как да ви дам пример, нали? Долу-горе би означало да повтори 6-ти клас, ако не можеш да си вземеш изпитите за 6-ти клас, нали? Долу-горе това означава, само че нашия 6-ти клас е 4 месеца, а не цяла година. Ето, долу-горе за това. Това нещо го наричаме ниво. Подобно е на семестрите в традиционните университети. Нулевото ниво е при нас е основи на програмирането. Там учим там масивчета, цикълчета и такива неща. Предполагам сте запознати, как се пише код, такива простички неща. И накрая свършва с практически изпит. Автоматизирано оценяване с система, нали, която праскаш кода на задачата, пуска ти тестове и ти оценява. Това, наистина, все пак на олимпиада програмиране, това ви е дълбоко познато. За това нещо ние правим абсолютно безплатно обучение в присъствена форма, както и онлайн, разбира се. Може да се запише всеки, може да се запише и повече отведнъж и да разбере всъщност програмирането за него ли или не за него, защото то не е за всеки. Така е. Както спорта не е за всеки, не става всеки, примерно, хокеист или пловец, не става всеки художник или музикант и не става и всеки програмист. То си трябва специфичен вид мислене и интереси и това е алгоритмичното мислене или логическото, някои го наричат математическо мислене, тук не е засичането с математиката. И в математиката трябва да можеш да мислиш, и в програмирането трябва да можеш да мислиш, и в физиката. И всички точни науки. Тук ни е засичането. Оттам нататък нямаме толкова засичане. Какво следва след приемния изпит? Ами правим класиране, както и в традиционните училища и университети. По успех обявяват се някакви бройки и по успех дава се някакъв срок за записване. Хората се записват и тия, които успеят да се запишат, вече могат да, ако са от най-добрите, топ 10% са безплатно, останалите плащат такса. Таксата ни е подобна на държавните университети. В смисъл, малко по-скъпо да кажем. Примерно в МБ е 375 лева, в момента при нас е 390 лева семестър. По-скъпо е, но с малко. На ниво 1 учим програмиране на няколко различни езика. Първо започваме ниво 0 с C-Sharp върху Windows среда с идеята, нали, хората да стартират по най-лесния път. Защото наистина C-Sharp е един от най-лесните езици за учене. Ви сега учите C++, то е много по-сложен и по-труден език по принцип, защото там работи с паметта, с поинтери, с разни неща. Библиотеките не са толкова изчистени, са зрели, синтакса не е толкова лесен. C-Sharp е доста по-лесен език. И с Visual Studio, нали, кликане може да се прави малко по-простичко. След това минаваме на Java с Linux, за да видят хората, че има и конзола. И че някои неща се случват и в текстов режим. В програмирането и даже по-сериозните неща обикновено
така се програмират под Linux. След това продължаваме с Web основи. Това са двата най-лесни курса в цялото ви обучение. HTML и CSS, елементарни са, научават са. Но трябва да минете през вас, през тях, защото няма как да правите, няма как да сте програмисти, да не може да направите един сайт или да го стилизирате. Продължаваме с PHP, пак ще бъде върху Linux среда, с Apache, PHP, интеграция, пак основи и JavaScript основи. Всичко това е основи. В смисъл, това нещо няма да направи толкова добри, че да може да започнете работа. Това са основи, в смисъл, че представете си, ще може да решавате на всеки един от тия езици задачите за 5-ти клас или за 6-ти клас от Олимпиадата. Надолу-горе на това ниво. Нали, не повече. База данни все още не се учат и разни такива неща. Имаме един курс за малко, започваме с личностни умения, как да учим по-бързо, например, как да четем една книга от 1000 страници за 2 часа, ще го правим на упражнения. Естествено, нивото на разбиране не е като да си я прочетеш нормално, но все пак помага в нашата професия, ще учим разни други хубави нещица. И стигаме до ниво 2, всъщност след всеки от тези курсове имаме изпити. И ако пропуснете да вземете някои от тия курсове, още не сме решили, може би по изключение ще може евентуално да продължите напред, но зависи много от другите резултати. По идея трябва да повторите нивото. Ако някой не може да се вземе всички изпити от дадено ниво, го повтаря. Просто му се дават още 4 месеца да навакса и да, защото не е хубаво да продължаваш напред без основата. Те нещата са надграждат. Нали? Като не знаеш форцикли, няма как да учиш вече сложни алгоритми за обхождане на граф, като не разбираш форцикли. Нали? Не става тая работа. Това би е ясно. Така че ние гледаме по-скоро да хората, които не се справят, да повтарят. Или да се откажат. Не за всеки. Някои започват работа още по време на това нещо, на обучението си, напускат. Лошо няма. Браво, що е почнал работа човека, в крайна сметка си е изпълнил голяма част от плана. След това започна да учим програмиране, малко по-задълбочено, обектно ориентирано програмиране, малко по-сложни неща. Като в едната специалност наблягаме на JavaScript, това е за web ориентираните девелопери, на другата на C-Sharp, това е за, пак е за web девелопери, но сервер сайт. Значи JavaScript, знаете, е от страна на клиента, там е повече фронтенд, докато с C-Sharp и база данни е повече сервер сайт, страна на сервера. Програмирането, сега сложно е да го обясня за 5 минути, така че какво е точно серверно програмиране, нали? Учи се един фундаментален курс, изключително важен за всички софтуер инженери, как да пишем кода кадърно. Какво е юнит тестване, как се ползва това нещо, как се прави тест driven development, защо трябва да се мери код coverage, защо трябва да има покритие на тестовете и какво е continuous интеграция, непрекъсната интеграция, как тя ни решава въпроса с качеството до голяма степен на софтуера, който продуцирам. Това е втората част, ниво 2, и третата част на първата година е ниво 3. Тя е най-трудната, най-сериозната, но тя прави вече готови за работа. Там се учат, зависи от специалността, но по принцип база данни, разработка с база данни, ORM технологии, web услуги, cloud разработка, REST приложения и след това web development и MVC frameworks. В началото започваме да предлагаме C-Sharp и JavaScript и WordPress е другото направление с като основни така посоки, но по-нататък ще включваме и други езици. Например, Java в момента само съвсем леко се изучава. Като ние знаем, че не може да го научим на всичко за толкова малко време. Затова гледаме по един представител от всяка технология. Например, един програмист трябва да знае MVC фреймворци, защото се ползват навсякъде. Независимо дали правите web приложения или правите приложения за телефон. Той е модел, тая концепция, тая парадигма, модел ви контроля, трябва да я знаете.
База данни, един програмист трябва да знае. Дали ще учи сега SQL Server, MySQL, това са нещата, които ние учим и MongoDB, или ще учи да кажем Oracle и Cassandra, няма толкова значение. Те си приличат. Ако сте ползвали MySQL, ще ползвате и Oracle. Има особености, но и долу-горе същия клас продукти. Накрая ви подготвяме за интервю за работа и тръгвате по интервюто. По идея, по концепция, по план всички започват работа. Или всички, които са достатъчно читави. Въпреки, че вие ако сте стигнали до тук и сте завършили успешно трите нива, вие сте подготвени за работа и фирмите ще ви вземат. Фирми има много, на опашка са се наредили буквално. Всеки ден се обаждат, искат хора от нас, търсят. Вие може да търсите работа и сами, може и да ние да въпращаме по интервюта. Когато ние въпращаме, шансовете са по-големи, защото ние гарантираме с името си, с авторитета си граден 20 години. Имам предвид не само на университета, защото той сега започва, нали? Имам предвид моя авторитет, на колегите, за това, че пращаме кадърни хора. Така че, вместо както в повечето университети хората втори, трети курс най-вече почват работа, нали? Учат помежду другото. Тук е така по план. Тоест, това е, тук приключва, как да кажа, усилената част. Да не я нарека сериозната, защото излиза, че другата е несериозна, нали? Но това е якото учене при нас. Една година, не знам дали ще остава време да пиете, може би, но не всеки ден, както аз бях в първи курс. Пъй сме се напивали по два пъти на ден, май по три пъти. Но не на ден, през нощта ги правихме тия неща. И денем хорех на работа. И около изпитите учех, аз така завърших. Имам 5,90 успех в МИ, но честно казано, всичко, което научих, го научих на работа, а не в факултета. И така, какво следва втората година? Трябва да изкарате структури от данни алгоритми. Много критика изтърпяхме, защо сме го сложили чак тогава. Ами истината е, че можеш да почнеш работа и без да си много добър тук. Плюс това ни структури от данни алгоритми по мъничко учим и в другите курсове. Защото като ти дадат една задача да намериш път в лабиринт, ми не е ли алгоритъм в крайна сметка? А има такива домашни. Като ти дадат друга задача в курса по програмиране на C-Sharp да сметнеш аритметичен израз, ами то си е алгоритъм, честно казвам. За обръщане там. Обратен полски запис, сигурно ги знаете, има няколко варианта. Софтуерно инженерство, това е в четвъртото ниво, защото човек трябва да малко да програмира, да поработи във фирма, за да може да разбере този курс. И да ви обяснявам за етапите, как се прави скръм и за какво служи, докато не почнете да пишете софтуер, няма го разберете. Същото е и за управление на проекти. Ако вие никога не сте участвали в проект, да ви обяснявам как се управлява проект, няма смисъл. На петото ниво сме съсредоточили курсове за хардуер, системна администрация, embedded development, системно програмиране и такива жички малко до някъде неща, свързани с работата на админа, на системния инженер и така нататък. Като тук вече някои курсове са задължителни, някои са изборни. Ние ще дадем по-голям така диапазон за избор. Примерно човек може да не му харесва работата с хардуер, нали, да си прави примерно нещо, което му пращаш SMS и отваря вратата. Примерно аз имам вкъщи такава система, нали, с електронна брава, с SIM карта, с контролерче, което се програмира, нали, и аз всъщност му набирам номер от моя телефон, той вижда, че съм аз, вика, той го познавам, нали, по Color ID-то, и ми отваря вратата, просто пуска ток с едно реле. 50-100 реда код, не е нещо сложно. Това нещо, стига да имаш подходящия хардуер, да разбираш как си го сгубиш. Такива неща ще се учат на пето ниво. На шесто ниво ще се учат вече бизнес умения единия курс. Това е Product Management. Т.е. как да направим софтуерна фирма, която прави някакъв продукт, да кажем както Twitter са стартирали, както Google са стартирали, както Skype са стартирали и т.н. Както и
и ние в момента стартираме. Софтуерният университет не е нещо по-различно, това е IT бизнес. Нали, смисъл, ние сме... Аз не го разглеждам толкова като бизнес, защото при нас основната цел е да научим хората да им дадем хляб, а не толкова да изкараме пари. Ако искахме да изкараме пари, щяхме своим по-високи такси. Най-малкото. Нали. Графиката тук е сложена интелигентни системи. Аз не ползвам термина изкуствен интелект, защото той поотпадна така. Нали. С крайна сметка не го направих. Нали. Няма такова нещо. Но има елементи на изкуствения интелект, т.е. интелигентни системи. Нещичко там да, например, компютърно зрение. Правиш софтуер, който с една веб камера ти казва дали Пешо минава, дали Пешо се прибира вкъщи или не. Е, как да познае, че е Пешо вече, нали, тук е интелигентният елемент. Е, такива неща, например, ще се учат. А, тук ще ползваме външни преподаватели, които са наистина специалисти, имаме много такива силни хора в областта и на роботиката и така нататък. Който пък му е интересно графика, смятаме върху Unity да базираме нещата. Това е най-голямата, най-водещата в момента платформа за графика, игри. Тя комбинира както самата графика, в смисъл рендеринг, нали, 3D, 2D и подобни неща, т.е. да нарисуваш примерно тая учебна зала с всички тия елементи и тя да изглежда и да може се движиш в нея. Нали. Така и физичните енджини, т.е. какво става, когато удариш два предмета, как точно се счупват. Или ако караш една кола и се фърлиш на бордюра, нали, ще се спука ли гумата или не, това е физика. И такива неща има в Unity, така че е готино. Това са вече подробности. Докато стигнем втората година, може би ще и променим някои неща в учебния план, защото технологиите се развиват. Аз не мога да знам кое ще е следващия хит на пазара. Не знам. Може iOS да избухнат нещо и да направят поредния девайс. Може да трябва да програмираме за Google чула. Не знам. Но ще има промени. Гарантирана. Ясно е това нещо. И също време фундамента остава програмирането. Основното нещо е програмиране, програмиране, програмиране. След втората година, вече зависимост от университета, с който вие сте избрали, между другото избора го правите в началото. Не може по-късно, защото има един регистър на студентите в България и в него всеки семестър университета, към който сте записани, подава. Ето, Иван Иванов в момента е втори курс. След това казва, Иван Иванов в момента е трети курс. Докато не изкарате 3 пълни години, не може да имате диплома за висше образование. Тоест решението, ще се борите ли за диплома или не, е ваше, но трябва да го направите в началото, а не по-късно. Защото ако го направите в този момент, след втората година, ще трябва още 3 години да се забавите, въпреки че сте си взели всички изпити. Долу-горе това е. Сега, дипломите може да са бакалавър, може да са професионален бакалавър. Има разлика. Дипломите са общопризнати до толкова, доколкото университетите от години оперират и от години издават такива дипломи. И ако бяха фалшиви, се някой ще да се оплача. Дето се вика. Колеж по маркетинг и търговия, с който ни е единия партньор, има от много години насам. От, мисля, че вече 15 години на пазара. Хиляди хора са завършили там и си работят в България и по света. Дали им трябва диплома, нали, тук този въпрос може да си говорим, да си спорим до утре, трябва ли диплома. Моето мнение е, че дипломата е за мама и тати да се доволни. Така е, особено силно е в нашата индустрия. Никога не искат дипломи. Google официално обявиха, че не искат дипломи и няма да толерират хора с дипломи по никакъв начин. Има някои фирми, които продължават в обявите за работа да пише, че искат диплома, но реално не го прилагат. Т.е. ако дойде някой без диплома, го вземе. Факт е, че хиляди студенти работят, нали? Чували сте за такива? Аз работя от преди да стана студент. Аз в 10-ти клас ми беше първият трудов договор за работа в софтуерна фирма и винаги съм работил. Така че, сега ще има няколко вида партньори, частни и държавни. Разликата е, съответно, може би до някъде в качеството, до някъде в парите, до някъде в предлаганите специалности и така нататък. Освен това ще има икономически вуз, който е в момента колежа по маркетинг и търговия, който подготвя
в специалност предприемачество, т.е. управленски кадри за бизнес, шефчета, хора, които да са директори. Сега не си мислете, че това е лесно и че се става е така. Обикновено директор не ви е първата позиция, след 7-8 години. И е нормално да е така. Или предприемач. Освен това, нали, предприемачеството, то е малко и призвание. Не е за всеки. Защото е рисково, защото е, нали, трудно, защото трябва някакъв особен вид креативност, особен вид пресметливост, особен вид нюх, нали, към пазара, кое ще проработи, кое няма проработи, кое ще се търси, кое не. Другата посока за университетите партньори ще бъде в сферата на компютърните науки, софтуерното инженерство и така нататък, т.е. чисто технически кадър. Едното ще бъде в посока, нали, бизнес ориентация плюс програмиране сериозно, а другото ще е технически експерт. Там ще ви набутат, може би, повече математики. Аз не мога ви обещая, че няма да има математики и такива някакви предмети, дето може и да не ви харесат, в университетите партньори. Това са си техни програми, те просто признават нашите изпити. Тоест, ако трябва да учите традиционно, да кажем, 4 години в един вуз, обаче сте изкарали 2 при нас, те ви добавят още 2 и признават нашите изпити. Или още една. Има там варианти. Така че, това, което в момента се предлага, MTM колеж, специалност IT предприемачество. Е-предприемачество я наричат. Тоест, хора, които ще развиват собствени продукти, фирми, организации и собствен бизнес в сферата на IT технологиите. Ние им даваме техническа подготовка, т.е. да могат да правят софтуер, а след това бизнес подготовката, да можеш да правиш продукти, да го продаваш успешно и да си напечалба, е вече другата част. Долу-горе това е моето представяне. Може би още няколко неща. Кога стартираме? Ами стартираме тая седмица на 4 и 5 март стартираме. Вече с действителните обучения. Направихме си учебна зала за 200 души. Това, което стартираме сега е, са курсовете за подготовка за приемния изпит. Подготвителни. Първият ни прием, реално за вече за влизане в университета, ще бъде април месец. Т.е. това са приемни изпити по програмиране, които, ако ги преминете, вече влизате в класирането по успех за запълване на бройките, които ще отпуснем. Вероятно ще имаме 400 бройки, но може и да ги променим, ако има твърде много кандидати или твърде малко, не знаем още. Май месец започват обученията, това е въпросното ниво 1. Май, юни, юли, август е първото ниво, учи се на начално ниво PHP, HTML, CSS, JavaScript и Java. На нулевото ниво се учи C#. След това, вероятно ще има разклонения, едните ще учат за web девелопери, здраво JavaScript и WordPress, малко PHP повечко ще има, а другите ще учат сървърно програмиране, в смисъл пази данни, веб сервиси и след това веб технологии. Учебната ни зала в момента е само една, се намира до стадион Герена, в квартал Хаджи Димитър в София, на 10 минути с автобус от Лъвов мост, мисля, че тръгва. Има и от столична библиотека тролей, но трябва малко да се върви пеш, абе, прилично е местенцето, хубава нова съвременна зала с 200 работни места, нали, с интернет, с кафенце си имаме там вътре в сградата, много готино, човек да може да си хапне на студентски цени при това. Оборудвана с мултимедии, с екрани, с озвучаване, защото сега при 200 души си трябва озвучаване, с микрофони и т.н. И ние практикуваме това масовото обучение, в смисъл много хора наведнъж. Защо? Ми за да може да докараме хубава цена. В смисъл цена, която да може да си позволите, се измерима с държавните такси. Искаме се да е безплатно, обаче няма как. Хората вземат заплати. Това, което правихме години наред безплатно, беше защото Телерик го плащаш в Телерик академията и те продължават да го правят безплатно. Евала, успели са голяма фирма да направят безплатни курсове.
При нас ще е с пари, но се борим да е евтино, първо. И второ, 10% от хората получават стипендии от нас. Тоест, най-силните 10% учат безплатно, по идея. И вие може да сте измежда тях. Особено както сте, нали, шампиони на олимпиади. А освен тия 10% стипендии дават и фирмите. Идва фирмата и казва, искам си харесам двама души, които тук да работят по този проект, като завършат. Искам да им платя образованието и квартирата. И аз казвам, ето ти хората, избери си. Привикват се някакви хора и така. Нали, това още не се е случило, защото още ги нямаме хората, но запитванията от фирми са много и за много хора. Включително и фирми от чужбина, но аз предпочитам повече, нали, хората да си остават в България и да развиват тая страна и тая икономика. Та, какво още иска да ви покажа? Може би сайта. Когато се регистрирате, има кандидатстване от, ето от тук кандидатстване. Мисля, че в момента е затворен. А не, отворено е. Попълвате се данните. CV и cover letter, който не знае какво е това. Професионална библиография. Пише се къде си учил, с какво се занимава, какви постижения имаш, какви проекти си участвал и така нататък. А cover letter е чист текст, ваш собствен. Защо искате да учите там? Защо искате да станете програмисти? И въобще не са ли искате? Та, това е за кандидатстването. Какво ще иска да ви покажа? Доста неща сме отговорили в това интервю. Защо правим университета? Каква е целта? Как ще се осъществи приема? Ще приеме ли шампиони от олимпиади? Да. Ние сме тук, за да раздадем няколко стипендии за обучение на тия, които се представят най-добре на олимпиадата, ако искат. Тоест, не само, че влизате предварително без изпит и няма да се готвите, ами и учите и безплатно. Който иска. Тоест, който е заслужил и иска. Ако тия, които са първенци, не искат, ще дадем на следващите в класирането нашите стипендии. И така, учебната програма, много разказах за нея, с много упражнения, с много домашни демонстрации на живо и така нататък. Доста неща ви разказах, наблюдател е безплатно, просто имате достъп до учебното съдържание, както е в Coursera, EDX. Попадали сте на такова място? Да. Тия курсовете на големите университети, Coursera, например. И при нашия така, безплатно имаш достъп. Онлайн означава, че можеш да си учиш по материалите, които са безплатни и имаш право да участваш в изпити и проекти. Тоест, можеш да идваш на изпити и ако се представиш добре, можеш да завършиш, да си вземеш диплома и да ти търсим работа и т.н. Присъственото е основното и стипендиантите са топ 10%. Какво ще иска да ви разкажа? Професиите, да. Професиите, ето тук ще ви ги покажа. Професиите са няколко. Предвидили сме и повече, но те в момента са не са активни, защото нямаме зали, нямаме преподаватели, сега стартираме. Не са разработени. Например, за ASP.NET Web Developer на нулево ниво учите C-Sharp слови, на първо ниво учите основни курсове по програмиране. Тия две нива са еднакви за всички професии. След това трябва да вземете с отличие програмиране, обектно-ориентирано програмиране, качествен код, JavaScript приложения, което е там, Ajax и JSON, REST, услуги, извикване и подобни. И на третото ниво трябва да вземете база данни, ORM технологии за достъп до данни, web услуги, cloud разработка, web разработка като основи и MVC фреймворци, в случая ASP.NET MVC. И optional подготовка за интервю. Ето е разбивката за тая професия. Ще имаме и други професии. Например, уебсайта, сайтаджия. Сега някой не харесва тая дума, нали, то се е за най-чисто казано. Човек, който е професионалист по правене на сайтове. Да кажем, с JavaScript, с HTML, CSS. Пак първите две нива са фундаментални. Те са еднакви, след това се продължава JavaScript програмиране, JavaScript приложение, след това се учи Photoshop и Search Engine Optimization, защото като направиш сайта, трябва той да излиза в Google, а трябва да може да се нарисуваш поне две бутончета на Photoshop и разработка на сайтове, това е рязане, от картинка да получиш сайт и на третото ниво наблягаме на WordPress като така най-използваната в света контент менеджмент система с над 80 милиона сайта.
в интернет, сигурно сте ви попадало. Там ще учим. Това е едната посока, WordPress разработка, другата е вече Single Page Application и ще учим фреймворци от сорта на Angular, на Knockout.js и подобни и такива неща по-сериозни. Та, ето е програмата и това са професиите. За съжаление в момента разни такива апетитни като Android Development в този момент не се предлагат. Вероятно към края на годината ще имаме и тях. Причината е, че отнема много ресурс да се разработят. Подготовка на преподаватели, подготовка на учебно съдържание, учебни зали. Ние имаме само една учебна зала. Едно училище има 50. Сметнете. Нали? В смисъл, ние не сме при честни условия поставени спрямо всички останали. Държавата е подарила на Технически университет 15 сгради с по 10 зали. А ние трябва да плащаме 5 евро квадрат. Пример ви давам. Така че, ще дойде време, ще има много, много, много професии. Сега стартираме. Тук даже има и очаквано заплащане, което си е съвсем реално. Например, ако станете ASP.NET Web Developer, спокойно може да почнете над 1000 лева чисто. И е факт, че всички, които завършиха предшественика, да го наречем, на Софтуерната академия, на Софтуерния университет, Софтуерната академия, започнаха на такива заплати. Някои почнаха и на 1500 и нагоре. Backend Developer, това е професия, която изисква по-малко курсове. Ето тук са обяснени кои са. Тоест, те са само до тук. Не, чакайте сега Web. Backend Developer, C-Sharp Developer Training, това е професия, която се взема още ето тук на второ ниво. Но е професия, която е малко търсена. Тоест, професиите са такива. Вие учите в университета, имате някаква програма. Имате някакво направление. Например, в началото ще има само две направления. Web ориентирано, DMG, JavaScript, G, WordPress са G. И другото е серверно програмиране. Избирате една от двете и се развивате натам. Ако вземате всички изпити, ви ще добиете една или няколко професии. Тоест, добиване на професия означава да започнете да отговаряте на тия изисквания, които имат фирмите, които предлагат работа. Това е професията при нас. Вие може да вземете много професии едновременно, защото един добър програмист може да прави веб приложения, може да прави приложения с баз данни, може да прави мобилни, може да прави embedded и други. Ако обаче не си вземате изпитите и курсовете с отличие, ви може да учите в университета и да не получите никаква професия. Както обикновено се случва в традиционните държавни университети. Нали? Учите в университета, но не вземате професия, защото не излизате такива, които са подготвени на това, което фирмите търсят. Даже това е почти на 100%. Долу-горе това е за професията. Какво ще иска да ви покажа? Плановете. Тук са описани стипендиантите, получават абсолютно всичко безплатно, но трябва да са добри. И плюс това, вие ако получите стипендия, тя е на семестър. Ако сте в топ 10% първия семестър, трябва да продължите да учите и сте добри, за да сте в топ 10% и следващия семестър, нали? И пак да е безплатно. Ако не сте, някой друг отива. Тоест, и състезанието за стипендиите на всеки 4 месеца. Това е непрекъснато. Така в момента е 390 лева нормалното присъствено обучение, т.е. ако отидете в МИ на Софийския университет, това е 375 за вас. Като имате предвид, че едни 1500 лева държавата допълнително ги плаща за вас на университет, защото е държава. Ние сме частни, на нас никой не ни дава пари за момент. И 150 лева е онлайна, не го препоръчвам. Отново ви казвам твърдо, онлайн не го препоръчвам, т.е. само ако нямате никакъв друг шанс. Примерно, живеете в Пазарджик и там родителите се грижат за тях, защото са възрастни и не могат сами да се грижат за себе си. Вие нямате никакъв шанс да идвате до София, еми записвате онлайн. И идвате само за изпит. Онлайн не означава, че не идвате изобщо. Идвате присъствено. Изпитите са само при нас в учебната зала за момента, защото иначе няма как да гарантираме, че човека, който се е записал, наистина той се прави задачите. Абе, вкъщи мога да донесеш 5 програмиста с по 10 години опит да ти направят
задачите, нали? Все едно олимпиадата си я правите от Стара Загора, дето са дошли тук. Затова са присъствени и олимпиадите, нали? Това е идеята. И безплатното имате достъп само да си гледате учебните ресурси. И това иска да ви покажа. Тук ни е учебната сграда, ето така изглежда. Имаме форма за контакти, това и онова. Форума скоро ще тръгне. Какво ще иска да ви покажа? Че тук има доста описания на учебните планове, на какво се изучава, интензивност. Ето как изглежда интензивността. Първият семестър, нулевия семестър е по-слаб, вие сега сте от олимпиадата, ви това сте го минали със сигурност. Знаете какво е форцикъл и как се работи с масиви. От тази нататък е интензивно и след това значително намалява. От там нататък, ако продължите и за диплома държавна, нали, не мога да кажа какво е, това зависи от университета, който ви подготвя. Те си имат техници изисквания, но пак се очаква да можете да работите и да учите едновременно. Тук и съм отговорил на разни нещица, за стипендиите, за плащането, за фирмите партньори, за стажовете и за какво се борим. Може би най-типичният и чест въпрос е, ще има ли в Пловдив или в Стара Загора? Отговора е, планираме нулевото ниво да се провежда до една година в, може би година-две, в 20 града. Нулевото ниво обаче само. И евентуално първото ниво. Тоест, лека по лека ще изграждаме центрове за обучение и из цяла България, но това ще става с доброволци, с дарения и така нататък по линия на Фондация Софтуерен университет, която е една организация доброволна, която се занимава с разпространение и образование, което е безплатно по природа. А Софтуерният университет като фирма е отделна организация от фондацията. Като целта е цялото учебно съдържание и всички курсове, които ние създаваме, те са собственост на фондацията, се разпространяват под Creative Commons лиценз, а университета си оперира като фирма и си взема такси. Ако един ден университета, примерно, го купят, фондацията не могат да я купят. Така работи WordPress. Има фирма, има WordPress фондация, сигурно не знаете, има и фирма Automatic, се казва, която се занимава с комерциалната част на WordPress и продава услуги, продава хостинг на особено големи сайтове, като примерно, мисля, че някой от сайтовете CNN или някой от тия големите е върху WordPress. Така, само аз говорих, сега оставям ви да поговорите малко. Имате ли въпроси, питания? Да. Да, в момента съм 11 клас и възможно ли е да запиша примерно онлайн първото ниво, тъй като нали след пак състезател имам претенции да мога да ми намерам? Да, кратка отговор е да, дълги отговор силно препоръчително. Тоест, не чакайте да станете 12 клас, за да се запишете при нас. Вие може да имате професия и работа и деца вика си завършите висшето образование още като ученици. Съвсем реално ви го казвам, не е преувеличено това. Защо? Защото ако почнете при 8 клас, вземеш 1-2 курса, 3. 9 клас вземеш 2-3 курса. 10 класа понапъниш, вземеш 5 курса и до края на това просто си завършваш. Можете ли да го правите? Да. Ето тук, например, онлайн е добро решение, защото ако не сте от София, нали, присъствено за момента няма как да стане. А ви повечето не сте от София. Онлайна какво означава? Означава, че ви се дават ресурсите, видео, достъп до форуми, достъп до, нали, екипни проекти и подобни неща, вие си работите вкъщи и идвате за изпит. За съжаление, знам, че пътуване и разходи наистина неприятно, но няма как да гарантираме, че брат ти не ти прави задачите или не си подсказвате или там нещо. Нали? Да, в нашата зала си е сериозно. Така че аз силно препоръчвам, даже много по-лесно, понеже натварването е голямо, ако ви понапреднете, независимо дали даже по нашата програма или по друга, ако човек се научи да програмира като ученик, после ще му е много по-лесно да започне работа. Нали? Аз вярвам, че болшинството от вас, бидейки състезатели по олимпиади, ще станат един ден добри програмисти и то програмирането ще го знаят още от училище. Нали?
Аз бях така. Аз знаех програмирането от училище, като отидох в университета. Видях, че го знам много по-добре от преподавателите, да кажем почти всички от тях, и че нямам работа. Там и просто отидох да работя. Нали, математиките там изкретах по някакъв начин, защото то, това беше по мое време. И така и не ме научиха. Никой не ме научи нито на Oracle, нито на, да кажем, на Web Development, нито на нищо. Отиваш на работа, казват ти, отутре почваме да пишем на Java Enterprise с Struts Framework и не знам си какво да си го научил. Как? Ами, оправя се. Ако не, вземе друг. Да. Чета един въпрос, да си мисля, че много хора да ги интересува. Може да си вземеш изпит, без да си минал там? При вас даден... Въпросът е да, може ли да дойдеш само на изпит, да, без да караш курса? Защото, например, по... както ти момче, съм сигурен, че доста напреднал, но ще може... Може, да... значи всъщност, ще ви го разкажа последния начин. За да се явиш на изпит при нас, трябва да се записва на онлайн или присъствено. Това е начина. Да. Ти можеш да се запишеш обаче онлайн и да зарежеш всичко и просто да дойдеш на датата на изпита. Ние имаме точкова система, която дава едно доста честно оценяване. Най-голяма тежест има изпит. Тоест, ти ако знаеш много добре, да кажем, структури от данни алгоритми и си го записал този курс онлайн, може да не предаваш домашно, да не присъстваш, т.н. нататък, да идваш само на изпита. Като дойдеш само на изпита, ти обаче трябва да изкараш хубав резултат, за да може тия точки, които си загубил или пропуснал от домашни, да ги наваксаш. Но с две думи може. Плюс това ние при много високи резултати на изпити присъждаме отлична оценка, въпреки нали, че човек не е идвал и т.н. Точно с идеята, че няма нужда да тормозим човек, който знае. Да го тормозим, айде сега, що отсъстваш, нали? Що не си предал домашно тук за форцикъл, нали? Няма нужда. Трябва да свършваме ли? Имате ли още много? Ами на въпроси сме, може би още 10 минутки. Питайте още. Само ви оставате. Така ли? Еми, ай сега ще освободим. Да, така че явяването на изпит става чрез записване онлайн, което теб ти се дават материята, ако искаш ги ползвай, ако искаш. Нали, аз лично препоръчвам, въпреки че знаеш материята, все пак да погледнеш на какво ще изпитват, за да си подготвен. Може си забравил нещо, може... А може ли да прескачане? Прескачане на нива нямаме при нас, не. Но даже и вземане на две нива наведнъж в момента не се предлага, защото в момента просто нямаме второ ниво. Но когато имаме нулево, първо и второ паралелно, все едно имаме първокурсници, второкурсници и третокурсници, тогава ще може човек, който е много добър и стига да смогва да идва на много изпити. Но изпитите са сериозни. Да, защото добре, че при вас нещата са базирани върху практика по-скоро. Да. Си съм върху знание, но практиката е доста важна при вас. Например, един човек, защото се учи тук е жив, да кажем на 25 години е учил в СФИС. Да. И иска да научи даден компонент от вашата програма. Иска да научи, например, второ ниво, вижда, че има при вас много книги преподаватели, защото да не се запише, например, на дадено ниво. Ами, т.е. въпросът е защо трябва да ги мъчим. Ами, мислили сме го, за момента не го предлагаме, може би в един момент. Да. Причината най-вече е заради групите, защото ние си запълваме цялата зала, нали, с нашите студенти и просто няма да има места. Ако има места, вероятно ще записваме. Да. Тоест, към момента не се предлага, сигурно ще се предлага възможността, нали, да дойдеш само за един курс. Да. Добре, други питания. Аз имам въпрос. Да. Понеже сега сме 12 клас и първо ниво почна на 7 май. И да. Още няма да сме завършили, няма да сме издържали матюрите. В този случай най-добре септември месец да почнем. Ами, ви преценявате. Сега предимството да почнеш сега е, че не губиш време. Нали, смисъл, имате възможност? Може. Как? Ами, вие ако си знаете долу-горе материала, защото в началото наистина са простички неща за човек, който е ходил по олимпиади, това не би трябвало да е проблем. Може да си идвате само за изпитите, нали? И да се запишете. Студентска книжка ще получите в момента, в който се вземете дипломата за основно образование, в случай, че се запишете и за, нали, и за диплома, защото може да не го отбележите. В смисъл, може да не искате диплома. Всеки сам избира. И да ви коства по-малко години. Просто закона там изисква, като се донесете дипломата,
Абе, не може си студент преди да си завършил средно. Така, какво губите? Ми губите лятото. В смисъл, че, примерно, ако искаш да учиш септември при нас, ами да кажем, ти можеш да се явиш сега на приемен изпит и да знаеш, че си взет, примерно, да кажем, изкарваш 480 от 500. Прият си, смисъл. Едва ли много хора ще изкарат повече от тебе, за да те изфърля от класирането. И да си изкараш едно хуморе, например. Защото при нас като почнеш, се учи здраво. В смисъл, няма да имаш време за море или най-ново да, нали, да отидеш за 3 дена. Това е разликата. Иначе може да започнете сега. Всеки сам се избира. Моя съвет е, пробвайте, лати, видите, приема дали ще вземете приемни изпит. Що човек да не го приемат още сега април? Да го приемат септември, нали, пример. По-друго печелите ми ще запознаете с материала, с нещата. Един вид, ако почнете сега, поне нулевото ниво, нали, то е безплатно, нищо не губите. Сега за първото, това вече си ангажимент, защото като даваш пари, хубаво да се там. Нали. Това е, да, наистина, аз се замислям, аз като бях ученик, какво бих направил. Сигурно щях да си изкарам едно хубаво лято, щях да бъда на приемен изпит, за да знам, че съм прият. Щях да си изкарам едно хубаво лято и тогава вече се съдна назад на песента да уча. Но всеки се решава, примерно, ако си притиснат финансово, по-добре, по-бързо да вземеш професия и да работиш. Всякакви варианти са възможни. Ние даже и общежитие успяхме да осигурим, но ще е по успех, защото са там. Колко места бях? 75, да. Други питания? Въпросчета. Значи след това, като съм искал да кажем две нива онлайн, мога след това да кажем да се запиша и присъствено? Да, въпросът е можем ли от онлайн да преминем присъствено? Отговорът е да. Като тук има една условност, стига да има места. Тоест, сега ако се твърде много хората и няма... Но обикновено след всяко ниво отпадат хора, т.е. се освобождават места. Да. Така че най-вероятно ще има места и ще може да се направи. Да, наистина аз бих препоръчал, ако вие знаете първоначалните нива, ами карайте си ги онлайн, докато са си ученици. Да. А после като дойде примерно сега по-сложна материя, нали, да кажем уеб сервиси, по олимпиадите не ползвате, нали? Да. И е хубаво да си дойдете и си го изкарате на живо този курс. И това ниво. Така че да, наистина силно е препоръчително учениците по-утрано да почват да се развиват. И то, независимо дали ще почнете по нашите програми, просто те са един път, или ще гледате видеа, или ще четете книжки, или ще си правите проекти за забавление, нали? Почвайте отрано. Значи тая професия се учи бавно, не се учи за 2 месеца или за 3 дена. Колкото повече научите като ученици, толкова по-малко ще ви остава като студенти. И деца вика, ще ви е по-лег живота, ще има купончета, пиване и така нататък. Добре, други въпроси? Ще се записвате ли? Да. Добре. Могат всички, да. Просто сега представянето го правим пред хора от олимпиадата, аз затова се давам примери, нали, от неща, с които са сблъскали. Ми добре, явам им, аз натиснах ли бутона за запис? Да. Значи това ще ви укача и в интернет.